Щафетна надпревара в природата. Деца! Нека да играем една игра заедно и да направим пътуването ни из природата позабавно. Да, хайде да го направим. Ще играем щафетна надпревара. Първо ще говорим за безопасността. Възрастните подготвят състезателната писта на открито. Те проверяват безопасността на маршрута и го маркират. Възрастните също могат да контролират трудни станции или да проверяват изпълнението на задачата на различните станции по маршрута. Също така някои препятствия могат да бъдат добавени към маршрута, например прескачане на паднало дърво, плуване през малка река, събиране на определен брой цветя от поляна и тичане обратно след приключване на тези задачи. Всеки отбор ще се нуждае от един предмет, който ще предаде от един състезател на друг. Не използвайте нищо остро. Сега играчите се разделят на две или повече отбора. Броят на членовете на екипа не е от значение. Всеки член на екипа трябва да изпълни маршрута и да се върне в изходна позиция след завършване на маршрута и задачите по него. След като играчът завърши маршрута си, те предават предмета на следващия член на отбора. След това следващият член на екипа може да започне състезанието. Екип, в който всички членове завършват маршрута, първи печели. Забавлявайте се с приятели и не забравяйте да бъдете внимателни.